Битие. С гребена на борови върхари разресва вятър облачни руна. Брези и буки в есента догарят, бродирани със сърмена слана. Целуната от слънце синьооко, Родопа се усмихва след сънят, и слънчевите лази от високо се стичат по зелената й град. В чаша, издълбана от копито, оттекла се утринна роса. Огледала дълбоки небеса, тя сякаш мене чака ненапита. С чисти мисли и с чиста риза, опиван от смола и бистър хлад, вървя и чувствам, става ми по-близък човечният и пъстър свят. Вървя, изпращан с поздрав честен, посрещан от игрив пиринчен чан, и взвънка жлюлка от родопска песен под есенното слънце разлюлян.